Здравейте, приятели! Края на лятото наближава и може би леко закъснях с това видео, но все пак реших да споделя положително си впечатление от един доста скромен велосипед. Днес ще ви представя ето този 20 солов сгъваем велосипед ProBike. Колелото е българско производство на пловдивската фирма Maxcom. Разбира се, сами се досещате, че има и детайли по него, които са произвеждани в Китай. Най-ниската цена, на която може да го закупите в България е 350 лева, на която го закупих и аз. Велосипеда се произвежда основно за износ, като една малка част от произведените бройки се пласира и на българския пазар. Велосипедът е оборудван с алуминиеви капли, върху които са поставени бюджетни гуми Kenda Quick Roller Sport, произведени в Китай. Спирачната система е тип V-Brake, а на предното и на задното колело са поставени метални калници. Ръкохватката на спирачката комбинира алуминий с пластмаса, като самото лошче е алуминиево. Дръжките на кормилото са изработени в България от прилично мека гума. Велосипедът е с 6 скорости, като задният дерайлер е бюджетен Shimano Tourney. Командите за скоростите са производство на тайванската фирма Microshift. Предният венец е оборудван с двоен пластмасов предпазител на китайската марка ProWheel. Няма как да не обърна специално внимание на сгъваемите педали, които в прибрано положение значително редуцират ширината на велосипеда. Колелото е оборудвано с удобен багажник, който комбинира в себе си стойка за помпа и държач на задния светоотразител. Седалката не е от най-меките, но върху нея винаги може да сложите силиконово кълъвче. Дойде време и за най-интересната функция на велосипеда – неговата сгъваемост. Сгънато положение взема изключително малко място, като дори бихте могли да го поберете в двуместен автомобил на седалката до шофьора. В сгънато положение колелото е снабдено със специална степенка, която предпазва венеца от удари. За съжаление не е гумирана и доста бързо ще се издраска. Самото сгъване е супер бързо и лесно, необходимо е да освободите скобите на рамката, кормилото, седалката и педалите. Разгъването е също толкова лесно и бързо. Скобите са изключително стабилни, не се усеща никакъв луфт при движение. Лаковото покритие е качествено, лепенките са поставени правилно и не се разлепват от само себе си, както при някои китайски велосипеди. На фона на ниската му цена, цялостната изработка на велосипеда е изключително добра. Единствената ми друга забележка, освен липсата на гумиран предпазител върху степенката, е липсата на заключващ механизъм между двете колела в сгънато положение. Това значително ще да подобри преноса на велосипеда, като предпазва от нежелано разгъване. Ами това е, приятели, един евтин и непретенциозен сгъваем български велосипед.